Значи не превръщайте протестите в някаква политическа битка, защото ние протестиращите не сме от никоя политическа партия. Ние се борим за нашите права, за една по-хубава и по-добра европейска държава и за едни по-добри условия на живот за нашите деца, които впрочем съветвам, както и аз, така и другите хора, да не взимат на следващите протести, т.е. утре, защото доста форуми, доста новини се четат за много провокатори, които ще има между народа, което далеч не е идеята на това, което правим. Като започнем от контрапротестите, които има днес ДПС-то в малките населени места и градове, по разбираеми причини не са и в големите, то е ясно, с надслов не на омразата, като аз смятам, че тая омраза, която я наслояват в момента на база етническа, я няма абсолютно никъде, нито я е имал до сега на нито един протест и това изобщо не влиза в идеята на нещата, за които ние се борим. И така, другото, което е, четох по много места и форуми също информация ми изпратиха, че се организирали спешни родителски срещи за 10 декември, т.е. утре в 6:30. Това не знам вече доколко е истина, но се надявам такива комунистически номера, така да го кажем, да не присъстват изобщо в 21 век и в идеите на хората, които искат да се изпълнят. Но ако все пак, аз не вярвам на това нещо, но ако все пак имате така информация за някакви училища, дали в Пловдив, дали в други градове, напишете я в коментарите.